Здравейте! Ние сме в Стара Загора. Ето, казах го. Ние сме в Стара Загора. Днес е 15 декември и сме в Стара Загора. Днес е 10-тият ни спектакъл от турнето, т.е. предпоследния. Остана ни само във Видин и пристигнахме преди около 2 часа и тече репетиция. В момента точно няма никой, но като цяло тече репетиция. Също чакаме вода. В Стара Загора е доста топличко. Да. Учудващо. Най-топлата зала може да си бе. И в Пловдив беше много топ. Вчера бяхме в Пловдив. Исках да снимам от НДК, обаче беше такава лудница, че нямаше кога. Тъжно. Щеше да е хубаво. Но днес ще се опитам да снимам повече. Хора, много сме уморени. Направо... Малко сме умрели. Съжалявам. Особено като снимаш предимно от премиерата и после е там. Финал. И сега направо се... Мъни, мъни, извикаха ни край. Чао, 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 чао. Bye, have a great time. Мъни, мъни. Чек. Браво! Силни аплодисменти! Махате и на къде бягате? В обратна посока. Откъдето сте дошли? Бягай! Да. Stop it. Get some help.
слаби с нашите гримове. Аз искам да бъдам. Не, не си. Не си. Люби, кажи. Добре. Еми, къде си? Еми, малко бърза. Как? Много бърза. Много бърза. Ме много хуба. Много. Кажи си. След малко почваме. Какво друго да кажа? Репетицията мина. Ужасно. Горе-долу. Ужасно. За някой. Ужасно. За нас горе-долу. Да. Мен беше идеално, само да... Така. Люби мъж, да. Добре, заето всички са готови. Ето сега ще ви ги покажа. Ето така. Тук са певиците, децата от Берое, другите клубове. Ето Степчо, Сефи отново. Децата от другите клубове, всички са готови. Еми, не, не те снимаш цял раз. Цяла дебелост, не? И така. Е, там е Лучи. Общо взето сме готови. Не? След малко започваме. Дано да мине добре, стискайте палци. Айде. A few moments later. Вечер ви трябваше да присъствате на шоу без име. Но се оказа, че вече не е шоу, а фестивал. И днес съвсем се обърках вече. Фестивал или шоу без име? Не, не, няма такова шоу. Има такова шоу? Има! Моля, моля, нека ви се сним. Има или няма такова шоу? Има! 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 Later.
на малка част от хората, които да, бях на концерта беше, днес. Беше бум, препълнено. Беше препълнено и концерта, мисля, че мина доста добре. Беше много приятно да се играеш. Да, публиката беше уникална. Много сме доволни от Стара Загора. Да, сега тръгваме. Много ни хареса. И така като за финал, освен Видин, нали, много, много добре. Да, добре. Благодаря на хората. Да, благодаря ви, благодаря ви, чакай сега. Благодаря ви, че гледахте това клипче. Абонирайте се, ако желаете за моят канал. Ще има още яки клипчета, надявам се. Да, да, но и това да е яко. Да. Ще тя ще да го направила, сега се снима преди да го направила. Да, да е яко. Да, да е яко. Това ще го сложа. Снима своето клипче. Чакай, чакай. Получи сме. Сега ще снимам нещо много ефектно. Знаете? Кво е това? О майко! Клипчето е 20 минути. Искам да е лято. Люби, люби ти Дик. Имаш ли проблем с това? Did you like that? Did you like that?